Отдели момент, за да се настаниш удобно, да се отпуснеш. В този момент няма нищо, което трябва да поправяш или променяш. Ако ти е комфортно, нежно затвори очи или просто отпусни погледа си. Започни да забелязваш дишането си, без да го променяш, без да го контролираш. Просто забележи, че дишането вече се случва. Усети как въздухът влиза и излиза. Ако умът ти се разсейва, това е напълно наред. Всеки път, когато забележиш това, можеш нежно да се върнеш към дишането. Сега насочи вниманието си към тялото. Забележи подкрепата, която усещаш с тялото си. Столът, подът, повърхността под теб. Позволи на раменете си леко да се отпуснат. Челюстта се отпуска. Ръцете почиват спокойно. Насочи вниманието си към гърдите и корема. Забележи каквито и да е усещания тук. Стягане, движение, топлина или изтръпване. Няма нужда нещо да изчезва. Ти просто забелязваш. Ако в момента има тревожност, признай я с доброта. Можеш мислено да си кажеш: в мен има част, която в момента се чувства тревожна. Не аз съм тревожна, а в мен има тревожност. Забележи къде се проявява тревожността в тялото ти. В гърдите, в стомаха, в гърлото или някъде другаде. Доколкото можеш, позволи да бъде там. Не е нужно да ти харесва. Не е нужно да я разбираш. Просто й позволи да съществува. Без борба. Без да я подхранваш. Сега отново насочи вниманието си към дишането. Когато вдишваш, усети подкрепа. Когато издишваш, усети отпускане. Вдишване, подкрепа. Издишване, освобождаване. Дори тревожността да е тук, ти все още дишаш. Тялото ти знае как да прави това. Сега нежно си позволи да докоснеш темата за несигурността. Не конкретен проблем, а общото усещане, че животът е непредсказуем. Забележи как реагира тялото ти, когато чуеш тази идея. Без оценка. Просто наблюдение. Може да има напрежение, страх или съпротива. Сега тихо си кажи: не знам какво ще се случи. Остави тези думи да оттекнат.
И сега добави още едно изречение. И точно в този момент съм добре. Забележи разликата между бъдещето и този момент. В този момент ти дишаш. Ти си в баланс. Ти си тук. Представи си несигурността като нещо извън теб, като движеща се мъгла или променливо време. Не е нужно да я контролираш. Не е нужно да я отблъскваш. Ти се учиш да стоиш в нея. Усети краката си, тялото си, дишането си. Като дърво в променливо време, огъваш се, но оставаш силна. Сега можеш тихо да повтаряш следните изречения със свое собствено темпо. Не ми е нужна сигурност, за да добре. Мога да чувствам тревожност и все пак да съм в безопасност. Не знам какво ще се случи и мога да се справя с това, което идва. Позволи на тези думи да се усетят не само в ума, но в тялото. Насочи вниманието си към областта сърцето или капърдите. Ако искаш, си представи как поставяш ръка там. Усети топлината, живота, стабилността. Тихо си кажи: каквото и да се случи, ще бъда добре. Не защото всичко ще бъде лесно, а защото можеш да посрещнеш това, което идва. Правила си го и преди. Правиш го и сега. Остани за няколко мига в това усещане за вътрешна опора. Дишай. Бъди. Позволи. Сега постепенно започни да връщаш вниманието си към пространството около теб. Забележи звуците в стаята. Усети отново тялото си, ръцете, краката. Леко размърдай пръстите на ръцете и краката. И когато си готова, бавно отвори очи. Носи със себе си това знание. Дори с несигурност, дори с тревожност, ти можеш да се справиш и ще бъдеш добре.